Часа е малко преди 12 и ние сме тук преди да изтеглим големия победител в нашата томбола за Алфа Ромео 147 1.9 GTD. Ще разиграем коментарите, ще обединим коментарите в TikTok, в Instagram и ще видим кой е големия късметлия, кой е слушал през цялата 2024 година. Пожелавам на всички участници успех и нека най-големия късметлия да спечели. Изкупването на апаратурата за нашите бъдещи партньори. Момент, Коце, можеш само да задържиш малко. Почва да ги върти. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и Реутих терапист Методиев. Кой е Методиев 04 е нашия победител за алфата. Честито Методиев 04. Сега ще свържим с тебе, ще проверим дали отговаряш на условията, т.е. да нямаш автомобил. И след това заповядай в сервиза, ще развиеш колата, ще се я получиш. Надявам всичко да е точно. И да, голям късметлия момчето. Добро утро! Намираме се в град Варна, сервиза на Джигит Тунинг. Часът е 6:35. Днес съм тук, за да отговорим на всичките ви въпроси. Какво се случи с победителя за алфата? Къде е той? Какво става? Затова елате сме в колата да го посрещнем от ЖП гара Варна. Вече тръгнахме към ЖП гара Варна. Там ще ни чака Димитър. Надявам се да не се забавим. Хайде да го вземаме. Добро утро! Добро утро! Да сте печели една Алфа Ромео случайно. Добро утро! Добро, Димитър, само с приятно ме. Студен, само с приятно ме. Заповядайте по една милинка. Със сигурно сте гладни. Да, ние пътувахме 8 часа. Айде да тръгваме. Представете се. Да кажем, това са нашите победители. Точно да кажем. Това е Христо ви. То няма някакъв сценарий, то всичко е както си го измисля. От град Радомир и спечелих днешната кола Алфа Ромео. Аз съм Кеван и аз също съм от Радомир. Моят приятел спечели алфата специално за мен ми каза. Изненадаме за Коледа, понеже от много време сме се разбрали така и... Просто намерих Така станаха нещата, че всички са навърза супер и... Ще разкажете как е пътя и всичко останало. Разбира се. Да тръгваме. Тук е при студеничко. Студено е, да. Каква е разликата с Радомир? Там не е ли пак студено? Там е студено, но... Там постоянно е минус. Тук вятър има много. Да, точно това го прави да е студено. То там и двете е по-зле. Разкажи като цяло как решихте и така просто да коментирате. Дали мен ми е интересно, защото ние се надявахме да спечели, нали, идеята на цялото нещо беше наистина да спечели не някой просто, как да кажа, да препродаде, ами някой дет наистина да има полза от тази кола. Значи, гледай сега каква е идеята. Ще го казвате така от началото, преди малко си го говорихме. Постоянно купувам Hot Wheels колички на Калян, момчето. Hot Wheels? Да, Hot Wheels колички, има вече сигурно 20. И винаги съм искал да му взема кола, обаче финанси нямаме. Просто сме зле. Аз как напуснах, буквално когато беше томболата, беше последния ден, в който аз бях на работа. И сега как съм напуснал и съм от спестяванията оттам и просто нямаме никакви пари реално. А ти какво работи? Аз доколко помня по телефона ти казах казино. Казино, да. Работех в едно казино в град Радомир и екстра по принцип, но е малко градче и няма много хора, няма работа. Пари оттам не се изкарат, ако се искат някъде я по София, такова крупията, ама с малки градчета не. За сега, честно, нямам идея какво искам да правя в живота, просто да е нещо, да пътувам или нещо такова. Свързано с пътуване. Шофьор, да. Много обичам да пътувам. Примерно... Значи сега на връщане ще е забавно да се кара. Да. Аз ще карам, защото той още няма книжка. Еми това е добре, поне че един човек има книжка, защото то пак късмет, нали, може да го спечели някой по-малък или пък... Буквално не знам, то бяха общо 25 000 коментара, значи шанса да го спечелите, нали, знаете какъв малък е, наистина е много малък. Минимален. Нали, то даже като го пишеш в момента коментара, най-вероятно едва ли си мислиш, точно аз ще го спечеля, нали пък. Обаче ако не го пуснеш, не печелиш, който играе, той печели. Реално и да се пробваш, не губиш нищо, не е като да вкарваш пари в това или просто цъкаш два бутона. Да,
Така че нищо не губиш. Трябва да си пробваш късмета от време на време в живота. Нали ти работиш в казино сега, това няма да го промотираме, това е начин да там си... вече е съвсем друга начин история. да си изгубиш... Точно там, между другото, това да кажа, това са две съвсем различни неща. Там, за да печелиш, трябва и да дадеш много и ако спечелиш. Докато тук е, ако спечелиш, печелиш, ако не губиш. Точно там е огромна разлика. Да, това е хубаво в момент да се обърне внимание на темата за хазарта, защото аз лично познавам хора, които... Не само аз, най-вероятно всеки има поне един човек в обкръжението си, който е много назад от хазарта. Така че това нещо, стойте далеч от него, нали, който гледа, като има някаква аудитория, е хубаво да се знае. Ако един човек се получи от тия думи, но стойте далеч от хазарта и момчето работи в казино, то най-добре знае за какво става дума и колко хора си пропиляват заплатите, семействата, затъват. Имаше много случки, даже накрая се молят за 5 лева за цигари. Да, взема заплатите и после се молят за пари. Нали, това е безотговорно. Нали, това не е инвестиция, казиното не е инвестиция. А ти, каква ти е... Твоята история каква е? Ами иначе една вечер просто си бяхме излезнали както винаги навън и видяхме поста в Instagram, който беше за алфата, за giveaway, нали, за колата, благотворителна цел и той просто реши да пробва късмета все пак, нали, както той сам си каза, че винаги искал да ми направи подарък и той ми прави винаги, но това наистина е много голям подарък от негова страна и от ваша, защото все пак всичко идва от вас. И просто, нали, пробвахме си късмета, решихме да го направим и мина известно време и той ми звъни една вечер, аз тогава се почивах, бях при майка ми. И той ми звъни една вечер и просто ми казва да знаеш, че, нали, спечелих ти колата. И аз викам, чакай малко, каква кола? И той ми казва, помниш ли от GG Tuning, там алфата? И викам, нали, да, сещам се и той ми обяснява. Аз първоначално още не мога да реагирам, не мога да му повярвам. Викам, това момче сигурно нещо си прави майтап нещо. И след малко пак, нали, ми се обажда, праща ми снимки и такова. Аз не знам как да реагирам вече и наистина беше много емоционален момент, така да се каже, защото не се случва на всеки, не се случва всеки ден да спечелиш кола или нещо просто по-голямо. Нереално, както вие казахте, толкова много коментари и просто точно ние спечелим. Малко още самата ситуация ми се струва малко нереална, както на нормален човек би му се струва малко сложно да просто така, да се обади някой кола. Някакси вау, както се казва. Той ви от доста далеч идвате, ви се спечелвате допълнително. Повече премеждия към целта, нали, не е просто за така набързо да дойдете. Да, такова, просто и самото пътуване беше наистина много... Просто беше такова, не точно напрегнато към моята страна, но беше, че просто отиваме да видим хем много място, защото никой от нас двамата не е бил във Варна, хем... Ами за първи път сте във Варна? Да. И просто... То даже ние ще трябва да отидем с алфата направо долу да слезем на алеята. Аз мисля, че това е много подходящо в момента, защото като сте във Варна, поне да се оползотвори, нали, да слезем с колите долу. До тук се събираме на такава, има алея долу покрай плажа и колите се събират там, нали. Абсолютно всички ентусиасти, всички, които им е интересно, много често след като се направят тунинг при нас и слизат долу на алеята и става повод за разговори. Интересно. Ама ще отидем, щом казвате, че за първи път това е много интересно да видите. Да, просто ситуацията наистина се получи много хубаво, че хем отиваме на ново място, хем с хубав повод, защото... Да комбинирате две неща. Да. Хубаво е да се правят и нови неща, да се виждат нови места. А ти ли си 12 клас? Не, аз съм една година по-голям от него. По-голям? Да. Разбрах. Твоите планове? Какви са за бъдеще? Още нямам точни планове, но може би да е нещо по-динамично. Като например? Нещо, с което може би обикалям повече държави или просто виждам повече места, а не да съм примерно вкъщи или да седя в едно място, офис или нещо от този сорт. Понеже аз учих програмиране до тази година, сега като завърших, но просто такива ми бяха възможностите в този случай, но не мисля да продължавам с това, защото не си виждам живота затворен на едно място, едва ли не. Може би Войчо ми си има фирма за озеленяване и той си пътува из държави наляво надясно и може би ще се ориентирам първоначално при него малко да разгледам и други места, освен България. Значи и двамата обичате да пътувате? Да. Постоянно погледам. Дали ще се влак, дали ще се или кола. Като имаме възможност, не пропускам.
Сега млади сме, животът първа почва. В някакъв момент, дед викаш, може и да почнем да го снимате заедно, ако ви е интересно, може да правите разни влогове. Защото пътуването винаги е свързано с нещо интересно и ново, което се получава. Да, и това го има, да, то не е за всеки. Аз бих казал, че аз съм по същия начин, нали, в случая просто е хубаво да се дава гласност на такива събития, нали, защото доста цари мнението, че ти като правиш нещо добро, едва ли не трябва да го снимаш. Обаче пък цялата мрежа, аз съм на обратното мнение, защото цялата мрежа е залята от абсолютно всякаква помия, супер негативни неща има и е хубаво да има някакъв баланс, отпор на обратно. Деца вика, хубаво, нали, снимаш го, ама пак, нали, правиш добро. И хората да вземат пример от това, какво значение има, че се снима. Нали? Нека да се снима, да се дава добър пример на младежта. Много няма къде да я вкараме в обороти. Набира? Тръгва, да. За джип, това е много яко. Тежичка, да. Тя е около 2 тона и половина в по-горната граница. 5,5 V8. Пак по-новите са, да, битурбо, пак по-новите са 4. Да видим алфата, как е. Имаме чудовището. Я запали! Нормално не е палена. Ще трябва да я пуснем малко ток. Забелязахме да пълна също време. Хоп. Че има си я слушаш, като ти слагаш прозореца. Как ти ръмжи. Лудата алфа, човече. Супер е, супер. Я пали. Събужда ми от зимен сън малко. Я подгрей. A few minutes later. Перфект. Супер е, бе, супер е. Как? Се опитам да пазим от дупки, ама некак си тук малко е сложно. Между другото има и един комплект гуми, с него също ще ви го пратим с куриерска фирма, че тук няма да се събере. Да, багажника е малко малък. Няма как да опазим тук от дупки, просто са много. Обаче се усеща веднага, когато дадеш газ и колата си потегля директно. Тя е с малко магии от нас направени, малко софтуер. Да, усеща се. Тук вдясно. Вдясно. Добре. Хайде на път. Я да видиме. Още малко, изчакай да позагрее малко. Тя позагрява всъщност, не, сега чаках. Ние чак сме с 10 минути. Да. Много добре се справя. Очудващо добре с тряска, не очаквах чак 10 човека с тряска. От дизел не очаквам. Да, работата, която сте свършили е перфектна. Наистина върви. 65 човека. Да. Турбината си киха. Направо спортна кола. Кое е най-интересното нещо, което можеш да правиш в Радомир? Мисля, ако дойдем там, Абсолютно нищо, няма да ви лъжа, няма какво да се прави в Радомир. То дори да се върти и най-забавното е да се обикава с коля, но то града е малък и освен да въртиш на две кръгчета, много хора няма. някой гледка нещо. Гледка единствено сега, когато правиха бучалото. Има патици да се видят и това. Патици? Да. Да, то вътре в самия град има водопад, което водопад. е най-хубавото нещо на града. Единственото туристическо нещо на града. Как се казва водопада? Бучалото. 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 Да, то преди си имаше ресторант, точно там дето си изтича водопад, то си беше рекичка, имаше платформа, точно над платформа си имаше ресторант и ти си точно над реката, как се казва. Обаче го запалиха и после... Запалиха го? Да, умишлено. Пък едно хубаво нещо да има и те да го запалят. Това е Радомир. Нищо не се чудвам от там. Това е пълно с индивиди. С какво занимават хората там масово? Има ли нещо като завод, примерно? Еми, Да, има. и масово точно така.
завод за? Като цяло, как да ви го обясня точно? Промишленост някаква. Или? За техника, имат всякакви за хладилници, за неща. Въпреки, че аз там съм на обучение, не мога да ви кажа какво точно правят там. Си на обучение в завода? Да, от училището. А твоето училище какво е? Техникум. Техникум? Да. Специалността ми е промишлена електроника. Даже и това не си знам. Почти не ходя на училище. Правил ли си някакви ремонти по колите си, тия, които сте карали? Ремонти? Ами аз лично с моите ръце не, но иначе да, като цяло доста ремонти. Колата ми се чупи постоянно, горе-долу, значи тя ми за 2000 лева и да съм набил още 3 по нея. Тя е Renault Megane 1.4 мотор, стария, въпреки че е фейслифтова и... Коя година? 99. Точно първия фейслифт тя. Разбрах. Но вървеш никакъв. В смисъл в обороти има, ама докато не стигнем до прекъсвач, тегало. Там какво се щупи? Значи, първо късах ремък, после ми замина гарнитурата, на маркучи за бензин ми заминаха, даже не знам какви са, поради причината, че ми я караха мои приятели на механик и той така не ми каза какво и беше. Спирачки смених 3 пъти и друго не мога да сетим какво точно е по колата. Беха много неща. Ето ела да покажеш генерацията. Да чуем един прекъсвач, не? Ай след малко. Добре. Да отидем до морето. Отидеш ли на градско море, отидох на морето. Да. Иначе не става. Тук въздуха много го чисти. Това е хубавото. Да, наистина. Много Ето тук е едно чайче може да пинем, те хубав чай правят и се насочваме на обратно. Ние спечелихме наистина много днес. И кола ни подарявате и ни разхождате из града. Наистина много ни помагат. Радваме се, че сте доволни. Това е идеята. Като гледам от Jigit Tuning, няма как да не останем доволни. И стараем се за нашите хора да сме най-добрите. Всеки като чуе Jigit или Jigit Tuning се представя някакви вандали, нещо такова. А то всъщност дълбокото значение на Jigit Tuning е съвсем различно. Димитър Билев казва какво означава всъщност. Какво каза? Всички си представят вандали, а вие сте може би едни от най-добрите щедри хора, които някога е така. То идеята всъщност на Jigit Tuning, аз в началото като го направих, не беше идеята за вандали, а по-скоро за хора като нас. Аз тогава не съм почнал с много, почнал съм почти с 0, малко над 0. И съм го направил за хора като мене, хората от кварталите. И затова никога не сме отказвали да правим стари коли. Иначе самата идея на Jigit Tuning, самото значение на думата Jigit е всъщност безстрашен войн, конник. Ако сега напишеш Jigit, няма да ти излезе само вандал. Ще излезе всъщност означава конник, който е в първите редици в Северен Кавказ, Централна Азия. Там са били кавалерията. Това е човека, с който може да държи много коне под краката си. Всъщност. Много хубаво значение. В случая е един кон, е било тогава, сега пак се пренася към конете на колата. Искам да обърнем внимание на човека, който просто идва така, с един... Просто човека е готов за лятото, той казва, че и лятото е така да има. С един свичър от Радомир до тук няма проблем, няма яки, няма нищо. Не му е студено. Нищо не му ни спре. Да. Обърнете, всички сме с яките. Всички облечени дебело. Да. Аз съм и с 2 блузи долу даже. Има някаква магия в Радомир, явно хората са по-така. По-така там вечен вкус. Калин. Както една приятелка тук от Варна каза, че Радомир е като пещера. Вечно е мокро и студено. Да влезем за едно чайче. Да. Кой е с ключа? Не съм аз. Ти кара. Чуе в колата.
Това не е било много добре. Да, наистина не е било добре идея. Ключа вътре ли? Да. Това не е било много добре. За следващия победител. Нищо, тук е. Чай само момчето трябваше да влезе. Ела влез, ако Да. Ще е добре. Това такова подарък е. Случва се, хубаво, че никой не даде. Не, тук няма кой да дойде като гледа. Абе, да не разчита. Тук внимавай, че... Да, той е любимия на много хора, които обичат мантинелите. Полис. И лицата. Бе, гледай да не го прави на втора. Тя на четвърта даже са. Както с 60 просто ниска предавка. Както пише Стоян, на автобана в Германия сме ги тестваме. Ние ще ги правим в София, в младост. И ги нашите момчета, нашите победители, дойдоха чак. Честито. Благодарим много. Честито отново. Чак от Радомир дойдоха с влака, дълго пътешествие, да си вземат подаръка. Момчета, пожелаваме ви безаварийно каране, никакви проблеми, по-малко ремонти и наистина да се радвате на вашия подарък, защото вие сте го спечелихте. От 25 000 коментара, пак казвам, вие сте печелившите, напълно го заслужавате, щом съдбата ви е дала този подарък, радвайте му се. И сега сме много благодарни на Джигит и на целия екип за прекрасен подарък от тях и като цяло, че не е специално за нас, а като цяло за цялото им общество, което следват и които ги подкрепят, че решиха да направят такова прекрасно дарение, така да кажем. Наистина много оценявам и се надявам всеки човек, който е видял самия пост, да е оценил това, което правят, защото са наистина ни прекрасни хора. Благодаря за думите. Искаме едно послание от вас към младежта. Хората, той каза, че е 12-ти клас. Той завърши тази година. Едно послание към младите хора на вашата възраст. Да не спират да мечтаят и да не се отказват. И ако решат да си правят колите, да ги правят тук, в Джигит Tuning, в най-добрите чипове. Много благодарим. Също искаме да дадем един подарък от нас. Тези тениски, Джигит Tuning, Racing Team. Те са за всички, които са от нашия отбор. Все още не сме ги пуснали дори в мрежите. Напълно къстъм са, направени са за нашия отбор. Заповядай тениската за теб. Благодаря много. Заповядай и за теб. Много благодаря. Тук едно бутало има. Те си наш дизайн. Много са яки. И вземат и веднага да се купуват. Супер. Задължително си ги поръчайте. Уникални са. Момчета, отново благодаря, че дойдохте до тук. Благодарим и се доверихте. за вашия подарък. Без аварийно, момчета, и се пазете. Благодаря много. Наистина, за в бъдеще очаквайте и нови неща. Колкото повече ни се развиваме, толкова повече гледаме да връщаме обратно към обществото. Така че, stay tuned!